първият участник тази вечер. И така, това е Никифор Никифоров. И срещу него ще играе, следващият участник Иван Байнов. Нека да заповядат тези двама състезатели. Благодаря ти, Астор. А между другото, Астор дава една специална възможност на победителя в днешната игра да си получи награда по избор, нали? Да, разбира. Пет възможности обаче. И ще... От пет възможни награди получава това, което... Това, което той си поиска. Магиосничество днес ще се случи. И така, здравейте, казвам на двамата участници. Добър вечер. Добър вечер. Откъде сте, питам първия участник? От София. От София, вие? Аз съм от Горна Оряховица. Горна. Така, коя година, внимавайте, първият, който познае, печели играе в играта. Коя година е основана или построена първата ЖП линия? 1738. Не е това, не е това верният отговор. Кое не е верният отговор? Не е верният, не е как... хиляда... Коя казахте вие? 738. Не е това годината. Не. Как да не е това годината? Не е това, не е верният отговор просто. Е, един момент. Вие знаете ли какво е това, господин Въпцал? Енциклопедия. Детска енциклопедия. Плюс това детска. А тази детска енциклопедия, вие знаете ли, че аз я знам на изус? Ще прощавате вие само малко. Не мога да кажа дали я знаете на изус. Аз... Чакайте сега. Да, не, искам само да ви цитирам. 1738. Не, моля ви да не ме прекъсвате. Сега е момента да... Ми вижте сега, това са неща, които са написани от нашите сценаристи първата. Да ви цитирам, моля ви се, това ето сега. Тук, ако имате една камера, да може да... Имаме повече от една камера. Знам, да виждаме, че имате повече от една камера. Сега, първообразът на влаковете били вагоните, тегани от коне, от пости, дървени релси в мините през 16 век. През 1738 година, господине Въпца. 1738 година. В мината Лайс... няма значение. В Англия за първи път били използвани железни релси. И добре, няма да ме разтепевате тук, аз съм дошъл за първи път във вашето шоу. Добре, извинявайте. Добре, сбърква. Подготвил съм се, няма да ме прекъсвате. Сбъркали сме, случва се сега, човек греши. Его, няма къде си фърли човек дъвката тук във вашето. Оставете така, не се притесняйте, оставете на катедрата. Залепи, моля да залепи. Залепете, а ние после ще отлепим, няма проблем. Сбъркали сме, извинявайте. Нов въпрос, сега ще зададем нов въпрос. Какво ми ще задаваш нов въпрос, бе? Аз като ти казвам, че нищо не знаеш. Чакайте сега, чакай, що ми се карате на мене? Не ти се карам, що ми се карате точно на мене ми се карате? На тебе ще ти се карам. Нов въпрос, добре. Тебе ще не ме задаваш нови въпроси. Спокойно, сега. Не се нервирайте. Нищо не знаеш ти. Е това. Какво значение аз дали знам? И нищо не знаеш, и знаеш какво ще стане с теб? Какво ще стане сега? Ще те изкипосам още утре в този вестник. Шок! Аз имам приятели там. Е, то! На първа, то там си пише телефони. Това ми говори! Извинявайте ви, добре ли, добре, ще се почепим нещо сега. Аз ще се чепиш! Знам да с тебе, ти си алкохолик, бе, тука всички цели! Целия ви екип, тук сте алкохолици! И как ще сме алкохолици? Да. Вие сте луд, господине, моля ви! Вие сте луд, господине! Вие сте луд и дори луд не може да кажете. А вие наш Коста! Я кажете лъ! Няма да ти кажа лъ! Кажете луде! Лъ! Е лъ, кажете! Е кво лъ? Лъ! Еми лъ! Кажете скакалец, кажете, айде. Няма да кажа. Е, кажете скакалец. Няма да кажа скакалец. Айде, кажете скакалец. Е, казах. Какво казахте? Скакалец. Е. Зелен скакалец. Зелен скакалец се казва, ако нямате нищо. Айде, моля ви. Знаете, като ви стопосам на първа страница в вестник Шок и ще ви се измисля разни гадости за вас, да. Какво ще... Топа си бите, само това измисля. Че вие сте гей, ще ви ги измисля. Да. Да, и че сте обат... Да, че сте обатен гей. Да, че той е нормални геове. Има нормални, аз съм нормален гео. Моля ви, изведете го този лут, може нашата да охрана, ако може да влезе. Няма да ме изведете. Сега ще влезе охраната, знаете ли колко... С кво охраниш та охрана? Я се махам от тук. Няма да ме пусти. Изведете го, моля ви се това. Заповядай, Ники, моля те, доведи го господина. И искам ви, приятели, искам да ви представя на гости ни бе моят колега и актьор Георги Спасов. Кой е Георги Спасов? Ти си, бе. Спокойно, бе. Оправи се малко. Абе, аз съм Никифор, какво му опитам? Стига, бе. Край. Край, Жоре, край. Край. Успокой се, край. Георги Спасов, нашият колега и актьор Георги Спасов. Специален поздрав за вас, публиката, за 1 април. Георги Спасов може да гледате в представлението на 199. Благодаря ти, Жоре.
И така, той е наш гост, а сега ще изберем истинските двама участници, всъщност единият вече го избрахме.